Рекордна за България цена на газа. Увеличението е с 32%. В момента не усещаме поскъпването, но само след няколко месеца се очакват сметки, които не сме и сънували. Имаме ли извънреден план за действие? Мой гост е енергийният експерт Антон Иванов от Български енергиен и минен форум. Добър ден! Добър ден! Какво доведе до поскъпването с 32%, особено в контекста на двата танкера от Америка, които трябваше да са с по-евтин газ и другите уверения, че няма да се стигне до драстично поскъпване? Очевидно, не може да избегнем от ценовият шок на природният газ, още повече, че той е изцяло вносен ресурс. Не направихме в годините достатъчно да имаме собствен добив на газ, въпреки че имаше такива възможности. Да ви задържа тук с една скоба. Какво можехме да направим, а не го направихме? И късно ли? Не е късно, но изисква време. А с мораториума върху добива на шистов газ, така известния мораториум, ние фактически спряхме изцяло проучванията за наличие на газ и нефт в България. Тоест, затворихме възможностите дори да проучим онова, което имаме в недрата и тогава да преценяваме дали е необходимо да прилагаме технологии за шистов добив, какви да са те. Тоест, чак тогава да стигнем до въпроса, може ли да навредиме на природата. Ние си го забранихме априори. Сега и това е една грешка, ли която... забраната? Не, тя се дебатира, тя се обсъжда, но не е вдигната и забраната стои. Тоест, това ни довежда до ситуацията, в която ние, въпреки че можеше да имаме други възможности, ние изцяло разчитаме на вносен продукт, какъвто е природния газ. По същия начин стои въпроса и с нефта. Проучванията за шистов газ бяха забранени заради пагубното, според тогавашните разбирания, пагубния ефект върху природата, оттам и поколения напред след нас. Сега, тук беше пренебрегнат въпроса, че само един от технологичните начини за добив на шистов газ имаше потенциала да навреди на природните ресурси. Беше пренебрегнат факта, че има технологии, които не използват химикали и не могат да навредят на околната среда, но това беше заобиколено. Това дава основание да се смята, че по този начин ние фактически обслужихме интереса на доставчиците от чужбина, защото се гарантира техният пазар в България, след като ние не може да си проучваме нашите собствени залежи. Но това е минало. Сега, ако възобновим днес възможностите за проучвания и разработване на доказани находища в България, каквито има в Северна България, ще ни трябват 5 години. Тоест, проблемите, които ще имаме тази зима, по никакъв начин не могат да бъдат решени, дори и да се вдигне забраната за проучвания на добив на газ от България. Затваряме тази скоба и се връщаме на цената. За съжаление, тъй като е вносен ресурс, тъй като пазарите в цял свят са изключително напрегнати в търсене на газ въобще, има много по-богати от нас, които очевидно повишават цените на международните пазари. Знаете, една авария се случи на ключов терминал в щатите, в Тексас, която допълнително усложни доставките от щатите на природен газ втечнен. Това всичко води в крайна сметка в България до липса на сигурност. Първо, на сигурност за доставките на природен газ и второ, до високи цени, но на онзи природен газ, който се доставя в условията на изключителност. Най-лошия сценарий, ако не успеем да гарантираме необходимите ни доставки в рамките на есенния и зимния сезон, какво ще се случи? И следващия въпрос е, какви са възможните решения, за да избегнем тези последствия? Най-лошото е, когато всички прогнозират оптимистично необходимият им природен газ и настояват държавата да осигури тези количества природен газ на добри цени, както сега се обсъжда и остро се дебатира. И в крайна сметка държавата с най-голяма вероятност, може да кажем, няма да успее да ги осигури тези количества газ и то на добри цени. Тогава всички ще бъдем неподготвени. Тоест, ноември месец
всички и индустрия, и малки потребители, и топлофикации, изведнъж се оказват в условията, че се конкурират за едни доста ограничени количества газ. И понеже не сме се погрижили на време за алтернативи, организационни или технологични, се оказваме в състоянието на критичност за изключване на производства при едни много неприятни условия за самите производства, за намаляване на доставки за потребителите. Тоест, една ситуация, която според мен е много по-критична и по-лоша за обществото като цяло, и тя трябва да бъде оценена, както германците го правят вече, както във Франция се прави, т.е. да имаме план за криза и за действие и предотвратяване на развитието на кризата. За този план ще ви поканя в някои от следващите седмици да поговорим по-подробно какво би могъл да съдържа той, така че да избегнем най-лошите сценарии. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз.